оставаме впечатлени от откритието, че нашите деди са пътешествали по света много и са развивали наистина широк културен и търговски обмен. Едни са ходили по Сирия, други са привнасили от Египет. А имаме и обичай като Джамала, който е с арабски произход и в някои краища на България за главен герой в него, т.е. чучелото в животинска форма, е запазена непознатата по нашите географски ширини камила. Кенара е с 1200 нишки, примерно, защото е тънък. А тук колко са? Тук са 316 нишки за чергата. И може, тук основахме, тая жена, дете идва, основахме на двора, дянахме, тя си носеше кръсно, донесе си нищилки и така готово си го взе основата, вдянах сме двете. И само остана да си я превържа на место, когато си иди, за и тая пръчка става превръзването. И се затъкава, малко грубо се затъкава от начало, докато се дръпнат всички нишки и после тръгва хубаво да се. Като в момента се тече лито, така е известното народно лито или лито, където се използват две ходножки и две нищалки. А когато е четворно, както е известно на народа, или димито, което е чепа на практика, се използва четири подножки, четири нищалки, дявката е малко по-друга, по-особена, по-сложна. Така са правени поясите, примерно, за мъжете. Защото те трябва да бъдат по-здрави. Да. И... Сега си разплетах аз по обратен път. Всъщност от кого си го наследен ли е този занаят или... От баща ми. Това е женски номер 37. Значи нормален си търбуш. Да. Изтърнявам езика. Това всъщност е езика, който е на самия цървул? Да. И трябва да е тъдък? Да. А то предварително материала по някакъв начин обработва ли се, отлежава ли? Ами... Кисна го във вода, да може да умекне малко кожата. Колко време всъщност отнема да се направи един чифт цървули? Един ден. Цял ден един чифт? Цял ден, да. Браво. Защото всичко се изработва на ръка. Няма никакви машини тук. Това какво е в момента всъщност? Значи прикрепвам езика към... подметката фактически. А това е де-факто подметката на цървула, на бъдещия? Да. И сега остава да нанижаме каишката. Това го изтънявам вече, което... За да може да се огъне? Да, да се огъне кожата. Кожата стана 60 лева квадратен метър, което е адски скъпо. И нормално е, като кажеш на хората 50 лева и всеки вика, ти луд ли си? За едни цървули. Да, ти луд ли си за едни цървули да дам 50 лева? Вода и сапун. Вода и сапун, да може по-лесно да се нанизва връзката. Почваме да нанизваме вече.
Колко време се учи един такъв занаят? Ами то принципно занаят не се учи, занаят се краде. На мене беше лесно, че имаше кой да ми го покаже. Баща ми го показа, баща ми ме научи. Как се струва, губи ли се този занаят? Вече ще има ли последователи? Не вярвам, аз моя син не давай да му поговоря за това. Много го интересува футбол и компютър. За цървули не иска и да чува. Набиването на кълъпа вече се оформя цървула. Кожата изсъхва върху него. А т.е. ти го мокриш обаче първо кълъп? Да, малко сапунче да му сложим, той ли се нализа. Половината от работата свършена. Готов.